Сигурно, че излага, и аз ще го спрям. Какво е направихте ли тези за двамата? Трен, я с тобой, нали?
Ульяне, белі бутони, белі бутони, белі бутони, от белі бутони. Канцелі, втівай. Ульяне. Не за шума планета. Ульяне. Зафрин. Кой ще побага на дом? Половина време раздета без кофата. Снимали ли? Не ви пащам вас долу. Ясно! Ясно! Айде, лека долу. Ясно! Браво! Браво! Разгеле! Разгеле! Слабо кофа. Вие не ли устихте, че пука, или? Не изпука ли викам пъди? Завъртяна веднага. Пепи! Браво беше стигнал в Фейсбук да го кажеш. Не ви пащам, аз пащам по терена. Пепи! Трер! Не са му направо! Не, той ни като горитно. Това много строго е. Готовы! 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 Готовы
Bravo!
Това е водни.
Boško, Boško, Boško! Pas, pas, pas! Ja, pas, pas, pas! Pas, pas, pas! Njena! Njena, Žore! Paće, ne li vidi ja prešla? Go!
Не виждам агресия. Не е вършен. Там! Да, и си ги вързваш, и аз затова така полата с къде се бе привърт, тя пред сетрана си. Давай играй, айде, браво! Туче, айде, туче! Туче, айде, изпадай, туче! Браво, бе! Е, стига, бе! Ей! Широко на бомба! Атакуй, Апа! Петагов! Петагов! Очереди! Петагов!
Едно, две, едно, две! Айде, и оттам му хване. Чисто, чисто, чисто! Ah!
Janko! Dai, dai, dai!
Ти Точе, айде, Точе! Влез по-рано! Да не те изпреварва! Браво, браво! Само е браво, бас! Дай! Путай! Ще ми удариш ли едно рамо с стълбата? Ще ми удариш ли едно рамо с стълбата?